Много родители всъщност пропускат колко са многобройни ползите от една спортна дейност. Тук не става дума за състезателна такава, а просто детето да спортува. Защото именно тези многобройни ползи от спортната дейност ни позволяват така ефективно да борим системна психологическа умора, когато следваме учебния процес и само умът ни да е там през цялото време. Особено в днешно време, където и момчетата, и момичетата, навлизайки в пубертета, изключително бързо израстват и това ги предпоставя много сериозно към здравословни проблеми, когато телата им са небалансирано развити, поради липса на двигателна активност. Лично аз съм имал случаи, в които идват родители, които искат да запишат своите деца, които вече са в пубертета, дори не са чували за спорт или до толкова малка степен са чували, че реално спорта не е имал възможност да остави отпечатък върху тяхното съзнание, върху тяхното тяло. И да кажем, че става дума за момче, идва 13 години, вече е по-високи от мен, липсата на мускулатура, се наблюдава огромно гръбначно изкривяване и това е причината, заради която идват при мен. Хайде сега да оправяме изкривяването, а то детето дори не знае спорт какво е. При момиче на същата възраст, която хормоните я връхлитат като буря в открито море и същевременно пък с това тя като е наследила вредните хранителни навици пък в къщи и изведнъж се събужда на 12, 13, 14 години и теглото е изключително много над нормата. Затова бих казал, скъпи родители, не проспивайте тези така важни години в развитието на вашето дете. Ние като техни водачи трябва да ги напътстваме и да ги подготвим за един добър и пълноценен живот, като направим правилните избори вместо тях, тъй като те просто не са способни да ги направят на тази възраст. Добрата новина е, че ако се реагира на време, не е нужно много. Просто наистина трябва да се действа на време и като казвам на време, буквално имам предвид като проходят. Както сме говорили и в други видеа, децата по-скоро биха гледали пример, отколкото да слушат приказки и затова когато виждат около себе си активни и движещи се родители, шансът те да станат такива също е огромен.